pá. Dai. Ai, Oi! Ai, se avrocha da sis. Ah, não dá nem rakika. Ai, tem isto mesmo. Ai, Хей, да чуя мало и голямо, както ние с пълна крина, тъй да е сите ни годината. От едно зърно хиляда, благословени да сте кукери. Живо здраво поиграйте на тая нива голяма. Златно жито да зрее, голям берекет да има. Хамбарите да напълним, годината да изхраним. Благословени да сте кукери.